Здрасти, хора! Днес реших правя това нещо хартиящо. Това е ваканцията. Мога да ви покажа шестенцето. Тъй тук, за да му пухам и си има легълце. Щом ги начерта. Ето го е шишенцето. Ето това е отделото. Леглото, а това е отделото. Той се побира. Ето това е бебето. Сега мисля да го нахранвам. Ето така. Тук. Да, той пие бързо мляко и сега трябва да заспи. Чао, откари. Ето го тук. Ще правя само това. Ето го, чао хора. Откари.